Хайде, качай се отзаде. Хайде, че има коли. Хайде, че сме... Колко пари искаш? Чакай. Ме работи тогава с без пари да тъй баб. Мамата гладна. Хем си и проста. Стига. Като ни щеш и би сега ти щеш. Хайде, духай супата. Духай, без пари. Хем си гладна, хем си проста, ма. Хем си гладна, хем си проста. Хайде, би си майката ти циганска шейба. Хайде, качай се за Иран. Хайде. Хайде, мама. Снимай го, а? Гледай какво става. Мама ти да еба, просто да еба. Хем си гладна, хем си... Гладна си ти, мама ти да еба, циганска да еба. Аз ще избия зъб, аз ще си батъл да майна. Дойде си, Айде, би си майката ти циганска ще еба. Без да лаеш, защото ще избия зъбите. Мамито ти ще еба, мама.